По повод 1 ноември, Денят на народните будители, в 30-то средно училище Братя Миладинови се проведе необикновен урок. Учениците от 12 А клас влязоха в ролята на учители, за да предадат знание, вдъхновение и родолюбие на своите по-малки съученици от 4-ти клас. Дванадесетокласниците бяха разделени на екипи и посетиха 4-ти А, Б, В и Г клас. Те представиха ключови фигури от българското възраждане: Паисий Хилендарски, Васил Левски, Христо Ботев, Братя Миладинови, патрони на училището. Искахме да покажем, че будителите не са само от миналото. Всеки може да бъде будител днес. Стига да вдъхновява и да предава знания, сподели ученик от 12 клас. Хареса ми, че батковците и какичките ни разказаха за Левски и Ботев. Аз знам стихотворение за Ботев. Бяха думи на четвъртокласник. Малките ученици не само слушаха, но и активно участваха. Разпознаваха будителите, споделяха знания и задаваха въпроси. Кой е вашия будител? Кой ви вдъхновява? Учителите подчертаха, че това е истинска приемственост, когато големите ученици стават пример за малките. В края на часа малките ученици благодариха на своите нови учители с ръчно изработени картички с образите на възрожденските будители. Урокът завърши с усмивки, емоции и усещане за споделено българско сърце. В нашето 30-то средно училище Братя Миладинови будителството не е само спомен, то е живо, предавано от поколение на поколение, защото будителят е този, който пробужда сърцето и ума.